Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес ще ви разкажем кои са кандидатите да оглавят ХДС в Германия, партията на Ангела Меркел. Знаете, на есен там ще има парламентарни избори и ако партията ги спечели, нейният ръководител ще стане канцлер. Но най-напред новините около COVID-епидемията. Заради заразата, от утре във Франция властите въвеждат вечерен час от 6 вечерта до 6 сутринта в цялата територия на страната. Хората трябва да са по домовете, а магазините затворени. Французите обаче някак възроптаха срещу тази мярка. Подробностите ще ви разкаже сега нашият сътрудник Никола Стойнов. Здравейте, Никола! До кога ще са валидни тези строги мерки във Франция и защо се налагат? Добър ден! На първо време поне 15 дни. Само напомням, че до този момент вечерният час беше 20 часа, остава сутрешния 6 часа. Налагат се, както обясни вчера премиерът Жан Кастекс, който даде специална пресконференция и за да е подчертана тежестта й. До него имаше 6 от министрите в неговото правителство. Налагат се, защото в последните дни заразата плъзна с по-голяма скорост. Смята се, че причината е тези разновидности на вируса, наричани условно английски и южноафрикански най-вече, защото скоростта, с която се разпространяват те или вируса изобщо, в момента е с около 70% по-бързо, отколкото преди, да речем, 3-4 седмици. Първите 15 департамента, които бяха затворени при тези условия, т.е. от 18 до 6 часа, се смята, че са дали добри резултати. Това отново го каза премиерът вчера и че там заразата се разпространява между 2 и 3 пъти по-бавно, колкото в другите. Тези 15 департамента бяха основно в североизточната част на Франция и изобщо в източната. Този вечерен час е доста ранен. Дали ще се спазва? Много хора по това време се връщат от работа все пак? Ами да, това беше един от поводите за недоволство, защото много хора... То на практика излиза, че това си е един чист... Айде, ще използвам английската дума локдаун, която се наложи вече и в България, защото всъщност излиза така, че всъщност хората отиват само на работа, а всъщност са затворени. Те не могат да си пазаруват след работа и това е един от поводите за недоволство. Ще се спазва, разбира се, защото контролът е строг и глобите са големи. Първо провинение е 135 евро, така че винаги ще има нарушения и нарушители, но в общи линии се спазва в огромния... Благодаря ви, Никола. Надявам се вашия дом да е добре насреден и да сте напазарували. До скоро! Вижте сега и другите новини от деня на кратко, подготвени от Джанан Дорал. Джо Байдън представи спасителен план за справяне с последиците от пандемията в Съединените щати. Той ще поиска от Конгреса близо 2 трилиона долара. 415 милиарда са предназначени за борбата с вируса. Останалите – за финансиране на най-засегнатите сектори. Финансова помощ се предвижда и за гражданите. Очаква се към вече одобрените по 600 долара за всеки американец. Еднократно да бъдат отпуснати и 1400 долара. Тази идея обаче вероятно ще бъде отхвърлена от републиканците в Конгреса. Правителството на Нидерландия подаде оставка заради така наречената афера с детските надбавки. Премиер Марк Рюте депозира оставката си при краля. Става дума за неправомерно отнемане на детски надбавки през последните години на около 26 000 родители и обвинения срещу тях в злоупотреби. Повечето родители са чужденци, сред тях има и българи. Парламентарна комисия разкри, че те са били неправомерно обвинени и помощите им не е трябвало да бъдат спирани. Оставката на третото правителство на Рюте става само седмици преди редовните парламентарни избори, които са насрочени за 17 март. Земетресение със сила 6,2 по Рихтер удари остров Сулавеси в Индонезия. Загинали са най-малко 35 души, ранените са стотици. Бедствието нанесе сериозни материални щети, срутени са десетки сгради, сред които и болница. Разчистването на отломките продължава.
Преди 2 години и половина земетресение и последвало цунами в същия район отнеха живота на над 2000 души. Само ден след началото на масовата вакцинация в Турция, Анкара съобщава за над 500 000 имунизирани. В страната се използва разработката на китайската компания Sinovac, а сред първите вакцинирани беше президентът Реджеп Ердоган. Препаратът изисква повторна вакцинация след 28 дни. Унгарски премиер Виктор Орбан съобщи, че страната му обмисля да поръча няколко милиона дози от китайската ваксина. Според Орбан, Европейската комисия предвидила недостатъчни количества ваксини за Съюза. Очаква се до дни унгарския регулатор по лекарствата да се произнесе дали препаратът е безопасен и дали Будапеща може да разчита и на китайските ваксини. В Берлин тази вечер започва конгрес на ХДС, партията на канцлера Ангела Меркел и по-големият партньор в правителството на Германия. За пръв път форум от такъв тип се провежда по интернет и предизвиква оправдан интерес, защото трябва да избере лидер на партията. При успех на изборите на есен той може да се окаже и канцлер на Германия. Кои са кандидатите и кой от тях има най-големи шансове да спечели? На скайп линията ни сега е журналистката Капка Тодорова. Здравейте. Здравейте, Капка. Има ли думата Ангела Меркел при избора на лидер? С един от кандидатите е Фридрих Мерц. Тя има доста разногласия. Да... Трима са кандидатите. Фридрих Мерц, който е така представител на икономическото крило в партията. Армин Лашет е така човекът, който пък се смята за приемник на нейната политика. И третият е изненадващият кандидат, Норберт Рьотген, който е бивш министър на икономиката и в момента председател на външнополитическата комисия в Бундестага. Да, Фридрих Мерц е всъщност така старият враг на Ангела Меркел, който дори напусна политиката преди повече от 10 години заради нея, след като тя успя да стане не само председател на Християн-демократическия съюз, но и канцлер, и така го успя да отстрани всички свои съперници. Той тогава отиде в големия бизнес, беше лобист на BlackRock, което пък е причина и за голяма скептичност от страна на по-социалното крило в Християн-демократическия съюз. Така че между двамата от години има едно такова тихо съперничество. Но въпреки това не може да се каже, че този път Ангела Меркел подкрепя или не подкрепя открито който иде от кандидатите. До сега тя винаги ясно е заявявала подкрепа и към кого така позициите и кой би предпочела да види в своето обкръжение или на свое място, когато се оттегли. Сега вече датата на оттеглянето е ясна. Септември, когато са изборите за Бундестаг, тя излиза от политиката категорично и явно едно от решенията е да остави изцяло вече своите съпартийци да решават какъв ще е курса на партията, каква ще е политиката на партията без нейното влияние. Така че тя този път се въздържа изцяло от каквито и да е намеци, кого подкрепя и кого не толкова. Разбирам, но това, че Армин Лашет е очевидно близък до нея като политика и възгледи, това дава ли му повече шансове в партията? Армин Лашет е председател, е премиер на провинция Северен Рейн-Вестфалия. Това е така най-гъсто населената провинция, една от най-важните в индустриално отношение и икономическо провинции на Германия. И като такъв той е кандидатът и с най-сериозен управленчески опит, тъй като неговите съперници не са премиери били, нито пък са вземали чак толкова висок пост в политиката. Това той сам дори подчертава като най-големият бонус. Освен това, той управлява в коалиция, т.е. може да управлява и в коалиция, което със сигурност ще се наложи, ако която и партия да спечели всъщност изборите през септември. Така че да, но той се смята по принцип един от приближените премиери на Ангела Меркел. Той е така по... представлява по-социалното крило в партията. Така че да, той би бил приемник на нейната политика. Смята се, че Норберт Рьотген е кандидатът на младите в ХДС. Той обаче съвсем не е чак толкова млад, на 55. Защо така? 55 е една всъщност доста млада възраст за политиката в Германия. Тук все пак това е страна първо с демографски проблем като българския. Възрастните са повече от младите.
Той все пак има и добра политическа кариера за гърба си, бивш министър на околната среда, както казах, председател на външнополитическата комисия в Бундестага. Има много сериозен външнополитически опит. Той е търсен партньор, когато става дума за Германия в външнополитически преговори. Това не се постига на много млада, нова възраст. 55, мисля, че е една добра възраст за кандидатиране за канцлер. Така че да, в този смисъл той е представител на младите, не на своите връстници, а увлича наистина вече младите, 20-30 годишните младежкото крило на християн-демократите, най-вече с своята за разбиране за екология, с застъпването си за опазването на околната среда. Той е така от тримата кандидати най-категоричният защитник на нови зелени политики. И това всъщност са точките, които той печели пред младата аудитория. Проучване на обществената телевизия ZDF обаче показа, че според германците нито един от тези кандидати не е подходящ за канцлер. Това дали е тревожно за ХДС като партия за резултатите им на есен на изборите? Християн-демократическия съюз е пред доста сложен избор в момента. Тук имаме първо 16 години на власт Ангела Меркел, която е така един от най-влиятелните политици, най-влиятелният политик всъщност дори в света. Няколко пъти бе обявявана за най-влиятелния политик и най-влиятелната жена от списание Time, например. Да влезеш в нейните, да поемеш по нейния път, всъщност е доста голямо предизвикателство и разбира се, германците гледат скептично, те очакват човек на същото ниво да поеме поста. Както казах, този опит от 16 години е трудно да бъде представен веднага от нейните наследници. Другото, което е така за първи път от 21 години, мисля, да, е жена няма да бъде начело на Християн-демократически съюз, който и от тримата да спечели. Едно е ясно, мъж ще бъде, защото и тримата кандидати са мъже, католици, бащи на три деца и тримата са с юридическо образование. Всеки от тях ще поведе Християн-демократическия съюз в нова посока, което може би до някъде и това зависи все пак. Това е най-голямата народна партия, така с членска маса сред избирателите в Германия, така че наистина изборът на председател е важен и за посоката, която ще поеме Германия. Да, всъщност интересно е, ако може съвсем накратко да ни кажете, защо сегашният лидер на партията, който е млада жена, не се кандидатира въобще? Анегрет Крамп-Карренбауер. Да. Тя така взе тази длъжност 2018, след като Ангела Меркел внезапно за доста хора се отказа от председателството. Логиката на Меркел бе тогава точно да даде две години време на съпартийците си да се организират наново, да си намерят своите кадри с вътрешни избори, да се преборят най-достойните или най-силните с най-голяма подкрепа. И Анегрет Крамп-Карренбауер не успя, сама разбра, не успя да спечели достатъчно подкрепа сред съпартийците си, бе критикувана много някакси. Това беше нейната лична преценка, че тя не може да се справи с този пост. И сама се отказа от него, така че взе тази длъжност, така временно изпълняваща беше всъщност до сега. Благодаря ви, Капка. Времето ни свърши, но се убедена съм, че политиката в Германия отново ще бъде тема скоро. До скоро. До скоро. Това беше всичко за днес и за тази седмица. Желая ви прекрасни почивни дни, макар и малко студени. Евгения Танасова ще е с вас от понеделник. Довиждане и бъдете здрави!